Най-обикновен следобед, в края на лятото. Един малък град на една малка скучна уличка. Произволен отрязък от живота. Нищо не се случва. Чаша водка за утеха, малко филмова музика и една спонтанно хрумнала игра срещу скуката. И не е необходимо да ходиш никъде, не е необходимо да правиш каквото и да е. Задържиш ли се достатъчно дълго на едно място, светът сам ще мине пред очите ти. Всъщност, живота не е ли просто времето прекарано в очакване той да не се случи, а той непрекъснато се случва, като един дълъг, скучен филм. Дали заради филмовата музика или заради водката с оная тъпа реклама, живот като на кино? Ако имах камера, няма значение, може и така. Всичко е илюзия. Светът е илюзия. Илюзия са улиците, къщите, хората. Илюзия е този обикновен следобед в края на лятото. Илюзия е и самото лято, защото ти гледаш този филм през зимата. Всичко, което виждаме, е безкрайен поток от светлинни импулси. Светлина, проектирана върху белия екран на съзнанието ни. Последователни статични кадри, които създават илюзията за движение. И време. Време, за което светлината достига до екрана. Това, което виждаме в момента, е вече минало. Ние сме в бъдещето спрямо събитията, в които участваме. Този филм вече сме го гледали. Дежаву. Повтарят се дни, сезони, години. Епизод след епизод. Цял един живот. Ежедневие, което прилежно попълва черната кутия със спомените ни. На есен броим дните на краткото лято. Замразяваме ги във фризера на зимата, за да оцелеем до пролетта. Помним рождените си дати, денят на сватбата си, празниците. А делниците, за тях най-често забравяме. За тях няма фанфари, почести и оскари. Няма да ги видите в финалните надписи. Те са обикновените и незабележими труженици на филмовата индустрия на живота. Но без тях той просто няма да се случи. Всички дни могат да бъдат празници, защото има следобеди като този. Едни и същи на пръв поглед, но неповторими в обикновените неща. Неуловими като вятъра. И можеш да ги забележиш само през отстранения поглед на нещата около теб, през погледа на чужденец в собствения си град, през очите на дете, през очите на другите. А другите сме ние, актьори във филма на живота, всеки път в различни роли. И често така се вживяваме в тях, че забравяме за голямата илюзия. Всъщност, други няма. Съществуваш само ти, режисьор и актьор на всички роли в собствения си филм. И дали е скучен, зависи само от теб. Сценария е също твой и няма случайни персонажи в него. И не е случайно времето, един обикновен следобед в края на лятото. Не е случайно мястото, в един малък град на една малка уличка. Това не е произволен отрязък от живота. Като художник подбираш цветове за картината си. Тук трябва нещо червено за център. Така е добре, но му трябва нещо за контрапункт. Това синьото става. Да го върнем. Чудесно. Сега червеното се нуждае от подкрепа? Да. Още синьо? Мисля, че се получи. Епизод 16:35. Сцена празна улица. Внимание, снимаме. Спрете минувачите. Камера. Нищо, пуснете ги и така става. Епизод 16:40. Сцена старец в черно. Камера. Нещо липсва. Някакво ярко петно. Може би жълто.
Става и такси. Моля, реквизитор. Такси. Върнете го. Сега сложете нещо на задното стъкло. Каквото и да е. Може и яйца. Сега да съживим малко площада. Дайте масовка. Липсва акцент. Дайте детайл. Добре. Запомнете това лице. Той не е масов убиец, не се издирва, не е дори полицай. Той има друга мисия. Както и всички останали. Тяхната задача е строго определена. Да минат през точното време и да застанат на точното място в кадър. Мамо, какво е това жълтото? Такси бе, мамо. Това такси стои много добре като център на композицията. Хайде, мамо, да ходим, че режисьора ще се кара. И ето мисията на нашия герой. Да принесе червения предмет по диагонала на кадъра. И разбираш, че можеш да създаваш ситуации, да пътуваш в пространството, да превърташ времето напред или да го връщаш назад. Да моделираш действителността, защото ти твориш живота си и просто да го оставиш да си тече. И магията става. Заживяваш с болките и радостите на героите си и ги приемаш като свои. Радваш се така, както като са ти подарили първото колело, на оставащите дни от ваканцията, на вкуса на може би последния за лятото сладолет. Да, голямата фабрика за малки чудеса работи. Малките всекидневни чудеса. А те се случват постоянно. Просто ти вече си се научил да ги виждаш и да ги създаваш. И не е необходимо да ходиш никъде, не е необходимо да правиш каквото и да е. Светът сам ще се изтъркули в краката ти. И като че ли не успяхме да се отървем от синдрома на българското кино. Толкова рядко се прави, че искаш да кажеш всичко в един филм и все остават недоизказани неща. А водката свършва на време, за да не прекалиш. Тогава една част от тебе отива за нова водка, а друга остава отвъд кадъра да наблюдава живота такъв какъвто е. И без това следобедът свършва. И без това лятото свършва. Този филм свършва. Всъщност не свършва, а преминава в друг ден, в друга есен, в друг епизод на дългия и не до там скучен филм на живота.